Изпълняващият длъжността командир на 68-ма бригада, специални сили, полковник Михаил Попов и военнослужащи от формированието участваха във възпоменателната церемония в гробищния парк Чародейка. Те поднесоха венци и цветя, а от името на Съюза на запасните офицери на родителите на Антон Петров бяха връчени плакет в негова памет и шалче с българския триколор. Управителният съвет на Регионалния съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва град Русе удостоява посмъртно със званието почетен член на Регионалния съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва град Русе, офицерски кандидат Антон Валентинов Петров, загинал на 27 декември 2003 година при нападението на българския военен контингент в база Индия, град Кербала, Република Ирак. Със своето себеотрицание и героизъм при защитата на базата от нападението на терористите, офицерски кандидат Антон Валентинов Петров защити достойно честта на българския войн и българската армия. Поклон пред паметта му. Тъжен спомен, няма да го забравим никога, нали, това, което се случи. Винаги е с нас, винаги го носим в сърцата си и паметта си. Много тежка загуба. Командос от първия контингент в Ирак Атанас Дачев припомни случилото се на 27 декември 2003 година в Кербала. Той помоли хората да не забравят никога момчетата, дали живота си под българския флаг. Всичките тръгнаха и не допуснаха да влезнат, защото нападението не беше само цистерна. Не си го мислете, че е било само цистерна. То беше от две страни нападението и тръгнаха, очаквахме пробив от местото, където цистерната се удари. И именно на това место, в своя пост, така да го кажа, в този вътрешен периметър, загина Антон Петров. Чу с жесток взрив, някъде около еквивалент, около един тон. Загинаха много хора. Толкова жесток взрив, че не може, човек трябва да го живее и да види какво нещо е. Първо момент не можеш да повярваш, след това осъзнаваш истината. Опитва се да свикваш с нея. Това е. Подготвени ли са нашите момчета за такива мисии? Защото са една добра сила, но... Мисля, че да, до известна степен са подготвени, но човек не може да бъде готов за всичко. Майката на Антон Петров Иванка сподели, че пази жив спомена за него и с ежегодна коледна стипендия, която връчва на ученик от училището, чийто възпитаник е Антон, професионалната гимназия по корабостроене.